Привет на всички! Имам избор днес да изчистя хладилника си, преди да продължа напред. Каквото и да е това, с всекидневните си неща или с прочистващия си чай или сок, още не съм решила какво, излизане навън може би, за малко витамин D. Но преди да направя това, реших, че ако изчистя хладилника, което няма да ми отнеме повече от 5-10 минути, ще се почувствам още по-добре, когато си пия изчистващия сок или чай и се наслаждавам на времето навън. Сега искам да ви покажа как изглежда моя хладилник в момента и после ще ви покажа как изглежда след 5 минути. Така, това е моят хладилник и в него имам много неща. Имам неща, които са ми за първа употреба, неща, които не им е мястото там, неща, които малко са разбъркани. Общо взето това са неща, които ще направя сок от тях. Обаче интересното е, че тук сутринта открих нещо, което дори нямам представа какво е, което ще изчистя. Тук общо са ми зелевите неща, които да са под контрол. И това е нещо, което ме впечатли тази сутрин. Имам сутрешна закуска и останала, има малко сутрин моркови от сутринта, имам зелен сок, който изглежда добре. И имам шкафче с протеиновото ми шкафче, с гъби, пил на втори ред. Това е на първи ред, нямам представа. Това е същият хладилник 5 минути по-късно. Нещата, които ще направя сокове днес, с които ще консумираме през седмицата, моята зелена секция, поизчистеното шкафче, зелевите неща, репичките, грейпфрути, авокадо, джинджифил и чесън, секцията ми с вече направени сокове, изчистеното шкафче, пробиотики омега-3 и в същото време си изчистих и фризер. Затова ми отне повече от 5 минути. Оказва се, че имам повече боровинки, отколкото трябва, плодовете ми, зеленчуците ми, билките, семките. Семките и супер храните тук държа, конопеното семе и такива неща. Нещата, които ще направят за дарения, нещата, които няма да се консумират скоро, супер храните, които държа тук, реши гъбите, които използвам многократно. Нещата, които открих, са почти развалена чушка и домат, които ще използвам, семена, които съм накисвала, ленено семе и сусамено семе и неща, които събрах от соковете, от закуските на децата. Всичко това нещо отива за хляб. Ще направя хляб от него. Това е, искам да ви кажа колко много ви обичам, за всички, които ме поддържате на този начин на живот, да изчистим себе си физически, ментално, да изчистим къщите си, това ценно недвижим имот, в който живеем, да го направим нашия рай на земята. Искам да покажа също какво ще направя сега, след като изчистих хладилника. Намерих неща, които ще мина през окоизчисквачката си, кел и целина и мастърд. Имам броколи, имам целина, казах ли кейл, да, казах ли цвекло, моркови, всичко това нещо ми е като бонус за изчистената, за свършената работа.